Давай, бабе. Дръж бика за ръка. Дръж го по-здраво, бе! Трябва да отслабнеш, просто казвам. Аз като ме и заради това, че няма да отворя. Моля, дръжкай за ръка. Дръж. Леле, аз им чу, че направо ще изкочи от това. Аз им чу, ще изкочи от това, заклевам се. Гледай. Дръж. Я го Влад. Леле, им чу, ще изкочи направо.